Май настана време дружно да му го навреме. За да избегнем спор, ще го цепна 100 стопор. Малкия ще го получи. Нещо да ми се случи. Ще разпукам на вежите, Сополанко, що са будите дето нещастни. Изця съм въгавил, само почвам. Развивам очите, набивам кочета, пусте ми супочета, лукови глави изподели. Имаш ли и малко мозък в главата, посък си, жалък си и малък си. Не ставаш и те удрям с тръбата, виждаш цветовете на дъгата. Звъниш ли, затварям ти вратата, стиховете ми не са банални, а са актуални и универсални. Римите някой път са малко по-брутални, битките надаваш вой, скоро ще намериш ти покой. Стой, не си мисли, че си в двубой, и аз се успокой, бързо с теб ще свърша, това си мърша, в тиквата ще ти забърша един пипел от адреналин. Не мога да търпя този малък господин, земи и малко нацепи, не съм Елин Пелин. RPD е моя псевдоним, един неповторим, незабравим властелин. Действам като войн от запад, другите нека ми го лапат. Май не знаеш за кой говоря, слушай си, Криско и 100 кила. Акъла ти е кръгла нула и ще те уверя, че не ставаш ти парти, ще си висиш като потен бакшиш, ще си ходиш на носилка, няма спирка, мадафака. Влизам в атака, пръска някой крака, всяка миска иска да ми го стиска. Стига писка с мота няко, главата ти е пълна, сако няма как да ти го кажа по-пряко.